направя това видео, за да ви покажа как да направите поръчка в Oriflame през приложението. Нека да го има като информация, защото понякога дават допълнителни отстъпки, ако поръчката е пусната през приложението. И приложението, ето тук, надявам се, виждате, пише Oriflame. Ето на тази иконка пише Oriflame. Това е, има няколко приложения за Oriflame, но това е, което всъщност е за да се пусне поръчка. Така, ето отваряме го. По принцип аз влизах преди малко и затова директно ме пуска, но тук излиза вход. Трябва да си напишете имейл и парола или номерчето в Oriflame и паролата. От тук имаме няколко варианта, за да направим поръчка, да добавим продукти в кошницата. Тук на най-долния ред, надявам се виждате, ето тук на най-долния ред, където има едно зеленичко кръгче, това е кошницата. Ето това нещо, ето кошница. Сега в кошницата аз, понеже ми е по-лесно през компютър, съм прибавила продукти от компютъра. Но, понеже, пак казвам, понякога пускат намаления, затова искам да пусна поръчката през приложението. Как можем да прибавим допълнителни продукти? Ето тук на тази спирала натискаме, ето това тук, натискаме кошничката, нали? И я добавяме. Другия ни вариант, в който можем да прибавим продукти е ето каталог, къде пише каталог. Отваряме си каталога. От този каталог, ето, разглеждаме и какво? Да кажем, че си харесваме сенки за очи, да кажем, че си харесваме ето през това зеленото кошничката. Това можем да го добавим. Ето, ако натисна, така и го добавям в кошницата. Натискам добави, трябва да избера, да, натискам добави и е прибавено в кошницата. Другия ми вариант е да запомня ето този номер 46351. Отивам в кошницата и тук мога да го напиша този продукт на този номер 46351. Ето ги сенките за очи, също през значето за кошница. И го добавяме. Така, след като сме добавили всичко каквото искаме, ето продукта е добавен в кошницата, отиваме в самата кошница. И от тук имаме оферти. Ето, покажи офертите. Спиралата, която аз съм си добавила, има някакви оферти. Като комплект на специална цена. Значи, ако купим 9, те ще бъдат на специална цена. Една цена. Ако купим 4, те ще бъдат на друга цена. Така че нали, това е оферта, която можете да се изберете. Аз в случая не искам оферта. И се връщам. Тук имам един продукт, който не ми е наличен в момента и мога, ето чрез този знак към банката, тук като го натисна, да искам да ме информират, когато продукта е наличен. Готово. Така. Ето ги тук продуктите, които имам. Този знак на спиралата тук горе показва, че има някаква оферта. Ние я видяхме офертата. Така. За отложено плащане има някаква такса. Добре. Така, можем за отложено плащане има такса, затова не ви съветвам да ползвате услугата отложено плащане. Аз ще ви я покажа по-нататък, като стигнем до плащането. Тук през това хиксче, където е горе, можем да премахнем някой продукт. Ето, ако искаме, от тук казах, от хиксчето, можем да натискаме хиксчето и продукта изчезва от кошницата. Не го искаме. Имаме добавени безплатно към поръчката, мострички и така. Ето я поръчката. Сега за плащане.
имам, ето я цената, имам такса за доставка 5 лева, имам отстъпка, понеже имам предишна поръчка, от която в Oriflame портфела ми има някакви пари, те ми се приспадат и ето аз какво имам да плащам. И това ми е бонус точките, който иска, допълнително ще обясним какво е бонус точки, да не се обади. Натискам продължи тук и ето доставката. Избирам си адреса. Адреса, можете да имате няколко адреса, избирате адреса. Куриера, дали ще е удължена доставка или доставка. С удължената доставка имате 50 стотинки по-малко като доставка и един ден по-дълго. Сега, тук имаме вариант тази доставка да бъде безплатна. Избираме продукт за замяна на таксата доставка. Ето сега какви варианти имаме. Нали? Един от тези продукти ние можем да ги изберем и да ни бъде като замяна на таксата доставка. Сега аз искам този концентрат да си избера. Ето, добави и замени за таксата доставка. И сега ще видите как всъщност поръчката ми да, ето сега ще покажа как поръчката стана. Само е тук първо това да го оправя, че тук и ще ви го обясня. Да, ето, нямам вече такса за доставка. След това отиваме на плащане. Аз плащам през Revolut. Имам Revolut, плащам през Revolut. Revolut ми е много удобно, затова плащам с Revolut. Може да се плаща с карта, може да изберете плащане с карта. Може да изберете плащане при получаване, само че тук не знам защо на мен не ми го дава. Трябва да има тук и плащане при получаване. Можете, наложен платеж, да изберете. Не ви съветвам с отложеното плащане, защото видяхте, че при отложено плащане имам допълнително 3 лева, които са само заради отложеното плащане. Така че карта, плащане с Revolut или получаване при доставка. И тук вече, като натиснем пускане на поръчката, ще я пуснем. Аз в момента не искам да я пускам, защото искам да си дочакам моя продукт, който ми е който не е наличен. Пък и имам да добавя и още продукти. Понякога пускат и допълнително други оферти, така че аз в момента не искам да пускам тази поръчка. Но ако натисна пускане на поръчката, ще трябва да въведа, ако съм избрала плащане с карта, ще трябва да избера данните на картата. Ако съм избрала с Revolut, плащане през Revolut. Който има Revolut, знае как става.